Приказките на Ники и Анди. Учението за греха. Грях. За да разберете греха, трябва да помните, че Бог ни е направил да го обичаме преди всичко останало. Преди семейството, приятелите, нещата, които харесваме да правим и нещата, които притежаваме или искаме да притежаваме. Грях е всичко, което правим по-важно в живота си от Бога. Когато постъпваме така, ние не обичаме и не се покланяме на Бога според както сме били създадени. Библията нарича това да вървим по своя си път. Грехът започва отвътре, с нещата, които са по-желани от Бога. Знаеш ли, че и най-малкият грях разрушава живота ни точно, както и най-малкото черно петно разваля съвършено бяла дреха? И още по-зле, нашите малки грехове никога не остават малки. Всеки грях, ако не му се попречи, нараства. Като плесен на влажна стена, той се разпространява и заразява всичко. Представете си, Ники и Анди и мили дечица, че сте навън в горещ летен ден и посягате за чаша ледено студена, чиста, кристално бистра вода. В този момент се случва нещо ужасно. Във водата ви падат изпражнения от прелитаща птица. Ако това се случи, какво ще направите? Очевидно не бихте пили от водата. Така е с греха. Съвсем малко от него разваля всичко. Тъй като Бог е съвършено чист и свят, Той трябва да съди и накаже всеки грях. И така, ако някой знае да прави добро и не го прави, той си навлича грях. Яков 4 глава 17 стих. И да възлюбиш Господа твоя Бог с цялото си сърце, с цялата си душа, с всичкия си ум и с всичката си сила. Марк 12 глава 30 стих. Откъде идва грехът? Ники, ти как мислиш? От дявола. Анди, ти как мислиш? От Сатана. Библията ни казва, че е започнал в небето. Как е възможно това? Ето как е станало. Бог е създал ангелите, красиви, могъщи създания, да му служат. Най-красивият и удивителен от тях е бил ангелът-пазител, когато Бог е бил поставил на Божията свята планина. За съжаление, този ангел-пазител се възгордял, обърнал се срещу Бога и убедил и други ангели да се присъединят към него, за да се опитат да отнемат света от Бога. Не е ли било глупаво да си мислят, че могат да се борят с Бога? Разбира се, не са могли да победят Бога. Библията ни казва, че с светкавична скорост Бог е изхвърлил бунтовните ангели от небето и никога не им позволил да се върнат. От тогава бунтовният ангел се нарича Сатана, дявол. Библията също нарича Сатана баща на лъжата и ни казва, че е като ревящ лъв, който идва да краде, убива и унищожава. Сатана се опитва да ни направи да бъдем като него и да воюваме с Бога. Тъй като е нещастен, иска и всички други да са нещастни. Той подмами Адам и Ева да не послушат Бога и днес продължава да се опитва да подмами и нас. И теб, Анди, и теб, Ники. И вас, мили дечица, и мен, всеки човек на света. Бог не пощади и ангели, когато се грешиха, а ги хвърли в мрака на най-дълбоките ровове. 2 Петър, 2 глава, 4 стих. Бъдете трезвени, будни, противникът ви дяволът обикаля като ревящ лъв, като търси кого да погълне. 1 Петър, 5 глава, 8 стих. Първото изкушение на Сатана. На Сатана не му отне много време да каже на Адам и Ева първите лъжи за Бога. Той знаеше, че Бог им е забранил да ядат от дървото за познаване на доброто и злото. Влизайки във формата на змия, животно, което Библията нарича най-хитро от всички, той се отправи към забраненото дърво. Когато Адам и Ева бяха наблизо, змията извика Ева. Той я изкуши, като изопачи Божиите думи, като я накара да си помисли, че Бог е себичен и не иска Адам и Ева да бъдат като него. Каза й, че ако яде от плода, ще стане като Бога, да познава добро и зло. Както повечето изкушения на Сатана, думите му съдържаха малко истина. Адам и Ева ще познават злото, ако ядат от дървото,
Но също така, както всички изкушения на Сатана, това беше голяма лъжа. Ева нямаше представа какво е зло или добро. Това, което знаеше, беше, че така е името на забраненото дърво. Сатана знаеше, че докато тя и Адам се покоряват на Божията заповед, те никога няма да познаят злото. Но също така знаеше, че само ако опитат от плода на забраненото дърво, всичко това ще се промени, защото тогава жената няма просто да познава злото. Тя ще стане зла, враг на Бога. А змията беше най-хитра от всички полски сверове, които Господ Бог бе създал. Битие 3 глава, 1 стих. А змията каза на жената: никак няма да умрете, но Бог знае, че в деня, когато ядете от него, ще ви се отворят очите и ще бъдете като Бога, да познавате доброто и злото. Битие 3 глава, 4 и 5 стих. Докато змията гледаше от високото си място на дървото, жената се замисли над думите й. Очите ви ще се отворят, ще бъдете като Бога. Тя не избяга, а именно това трябваше да направи. Нито извика към Бога за помощ. Вместо това реши да се довери на собствения си разум, да решава за себе си дали плодът е добър. Това може да й се е видяло добра идея в този момент, но се оказа най-лошата възможна идея. Защо? Защото реши да разчита на своето мнение, а не да вярва на Божиите думи. Плодът й изглеждаше вкусен и колкото по-дълго го гледаше, толкова по-добре и изглеждаше. Някога случвало ли ви се, Ники и Янди, това? Не. А на теб, Ники? Да гледате нещо, което знаете, че не трябва да правите, и колкото повече мислите за него, то да ви изглежда все по-малко грешно и по-малко грешно. Трябва хубаво да си помислим за това, нали? Колкото повече мислите за нещо, което знаете, че не трябва да правите, толкова повече искате да го направите. Змията чакаше търпеливо, докато жената бавно се протегна да докосне плода. След като нищо не се случи, тя хвана плода и го дръпна. Дръжката се отчупи и листата на клона изплющяха обратно на място. Тя бавно доближи плода до устните си и в неподчинение на Божията заповед отхапа от него. Адам, стоейки наблизо, си замълча. А всеки се изкушава, като се завлича и подлъгва от собствените си страсти. И тогава страстта зачева и ражда грях, а грехът, като се развие напълно, ражда смърт. Яков 1 глава, 14 и 15 стих. Бдете и се молете, за да не паднете в изкушение. Духът е бодър, а тялото немощно. Матей 26 стих, 41 глава. Грехът влезе в света чрез Адам. Ева отхапа и подаде забранения плод на Адам. Змията наблюдаваше как Адам взима вече отхапания плод. Адам по Божие нареждане беше управител над цялата земя. Той беше първият човек и следователно представляваше всички, които ще дойдат след него. Ако Адам се разбунтува срещу Бога и яде от плода, неговото непокорство ще промени света завинаги. Мирът, съвършенството и радостта в градината ще бъдат унищожени. Непокорството му към Бога и бедата, която ще последва, ще се прехвърлят на всяко следващо поколение, защото хората ще са грешни по рождение. Адам последва жена си и отхапа от плода. За момент те се наслаждаваха на греха си. Тогава, както обеща Сатана, Адам и Ева, които познаваха само добро, за първи път разбраха и зло. За първи път забелязаха, че са голи и се засрамиха. И за първи път поискаха да се скрият от Бога. Съшиха си прости дрехи от смокинови листа и се скриха от Бога. Забелязали ли сте, Ники и Анди, че когато направите нещо лошо, искате да го скриете? Ето това ни предадоха Адам и Ева. Смятаме, че грехът ще ни направи щастливи, но накрая само се чувстваме виновни и засрамени. Адам и Ева искаха да бъдат като Бога, но за съжаление, както Сатана преди тях, станаха зли врагове на Бога. Както чрез един човек грехът влезе в света и чрез греха смъртта, и по този начин смъртта мина във всички човеци, понеже всички се грешиха. Римляни 5 глава, 12 стих. Понеже всички се грешиха и не заслужават да се прославят от Бога. Римляни 3 глава,
23 стих. От деня, в който Адам яде от забранения плод, грехът му се предава на всеки човек. Библията ни казва, че дори новородените бебета носят Адамовия грях, точно както наследявате цвета на очите от мама и тати или техния нос и височина, така наследявате и желанието на Адам да върви по свой път, вместо по Божия. Грехът на Адам продължава да се предава от родители на деца. Забелязали ли сте, че няма нужда да ви учи никой как да бъдете непослушни или да правите каквото си искате? Виждали ли сте как малки деца си запушват ушите, когато не искат да слушат родителите си, или се ядосват, когато не получават това, което искат? Бият се за играчки и се ядосват, когато не получат тази, която искат. Дори когато родителите им се опитват да ги предпазят, за да не се наранят, да не тичат по улицата или да не пипат горещата печка, малките деца се противят с пищене и викове. Не е нужно някой да ни учи как да лъжем или да не се контролираме, когато сме ядосани. Така е, защото грехът е естествен за грешниците. Библията казва ясно, че откакто Адам се греши, грехът е станал част от нас. Ето, родих се в нечестие и в грях ме зачена майка ми. Псалм 51, 5 стих. Наистина няма праведен човек на земята, който да прави добро и да не греши. Еклесиаст 7 глава, 20 стих. Грехът ни отделя от Бога и един от друг. Преди да се грешат, Адам и Ева бяха щастливи в Божия свят. Като се разхождаха в градината, разговаряха за прекрасните неща, които Бог е създал, и как един ден децата им ще се наслаждават на красивата градина. Не мислеха да се обричат с дрехи, защото не бяха направили нищо лошо и не се чувстваха виновни, но след като се грешиха, бяха изпълнени със срам и страх. Тогава чуха страшен шум, Бог ги търсеше. Преди да ядат от забранения плод, Адам и Ева винаги се радваха, когато Бог идваше при тях. Обичаха да бъдат със своя небесен баща. Но сега се страхуваха. Яденето от дървото им даде знание, което не са имали преди. Сега познаваха страх, вина и срам. Когато чуха Бог да идва, вместо да се зарадват, те се почувстваха като деца, хванати от родителите си в беля. Вместо да поздравят Бога с радост, те се скриха между дърветата. Бог извика Адам. Когато Адам отговори, обясни, че са голи и ги е страх. Когато Бог попита дали са били непокорни и са яли от забранения плод, Адам обвини жена си. Тя на свой ред обвини змията, която стоеше предизвикателно високо на дървото. Някога обвинявал ли сте някой, когато всъщност вие сте виновен? Наследили сте го от Адам и Ева. Вашите беззакония са ви отлъчили от вашия Бог. Исаия 59 глава, 2 стих. Боже мой, срамувам се и се червя да повдигна лицето си към Тебе, Боже мой, защото нашите беззакония превишиха главите ни и престъпленията ни пораснаха до небесата. Ездра 9 глава, 6 стих. Изкушенията и грехът работят по същия начин, както и в градината толкова отдавна. Сатана продължава да ни изкушава да вярваме, че Бог не иска най-доброто за нас и че не е нужно да се подчиняваме на правилата му. Сатана продължава да ни лъже, като се опитва да ни каже, че Бог не ни обича и не го е грижа за нас. Но сега, след като Адам и Ева съгрешиха дълбоко в себе си, ние се съгласяваме с Сатана. Не искаме Бог да ни казва какво да правим и не искаме да слушаме Неговото Слово. Тъй като грехът на Адам се предава и на нас, ние всички се отвръщаме от Бога и обичаме нещата, които Той е създал повече, отколкото обичаме Бога. Дори се ядосваме на Бога, когато не получаваме нещата, които искаме и се опитваме сами да се здобием с тях. Например, някога искали ли сте нещо толкова много, че не ви е било грижа как да се здобиете с него? Например, ако аз искам много и се опитвам да си го, и, например, се го пуха или се опитвам да се го взема сам, да имаш предвид. Въпреки, че знаеш, че не трябва, да. Ето същото е. Както когато мама ти каже, това не е полезно сега за теб. Още ти е рано за телефон, но ти не искаш да слушаш и ти знаеш, искаш си твоето. И отиваш и примерно го открадваш. Това е хем не си бил послушен, хем си виновен за кражба.
Трябва да слушаме мама и тати, както трябва да слушаме и Господ, защото Той е нашият баща небесен. Някои хора дори крадат неща, които принадлежат на други, например като колело. Но да правим каквото си искаме никога не ни прави щастливи, както си мислим. Дори и правенето на нещо лошо да е забавно в началото, накрая лошите последствия на греха винаги са неприятни. Адам и Ева откриха колко тежки са последствията. Откъде произлизат боевете и откъде припирни между вас? Не е ли оттам, от вашите страсти, които воюват в телесните ви части? Пожелавате, но нямате. Ревнувате и завиждате, но не можете да получите. Карате се и се биете, но нямате, защото не просите. Яков 4 глава, 1 и 2 стих. Грехът винаги носи присъда. Когато Бог намери Адам и Ева да се крият в градината, те бяха изпълнени с вина и срам. Това беше ново и ужасно преживяване за тях. Те не бяха се покорили на Бога и сега щяха да открият, че не те, а Бог прави правилата за света, който е създал. Едно непроменимо правило е, че грехът, да ходиш по своя път, а не по Божия, винаги води до осъждение и смърт. Първо, Бог прокле змията, че е изкушила Адам и Ева. Бог я осъди да се влачи по земята. Никога няма да знаем дали е имала силни крака или красиви крила, защото като змия може само да пълзи в пръста. Пред лицето на Бога змията, която по-рано имаше много да каже на Адам и Ева, нямаше какво да каже. Но Сатана не беше приключил с изкушаването на хората. Той щеше да продължи да заблуждава децата и внуците на Адам и Ева в бъдеще до последния ден, когато е победен завинаги. Гордостта предшества погибелта, а високомерието – падението. Притчи, 16 глава, 18 стих. След като говори на змията, Бог се обърна към Ева. Едно от последствията на нейния грях щеше да бъде болки при раждането. Друго последствие беше, че любовта и близостта с Адам ще бъдат нарушени. Преди да се грешат, Адам и Ева имаха единодушие във всичко, но сега щяха да имат разногласия и щеше да им е трудно да се разбират. Тогава Бог говори на Адам, порицавайки го, че е ял от забранения плод, който Ева му беше дала. От този ден нататък Бог каза, че тръни и будили ще задушават нивите на Адам и ще затрудняват работата му. Тогава, както Бог беше предупредил, той нанесе осъждението на смъртта. Адам и Ева, които бяха направени да живеят вечно, щяха един ден да умрат и да се върнат в пръста, от която Бог беше направил човека. Бог не каза още колко ще живеят, но те знаеха, че смъртта със сигурност ще настъпи. От тогава осъзнаването, че един ден ще умрат, щеше да им напомня да се доверяват на Бога за всеки ден. Определено е на човеците веднъж да умрат, а след това настава съд. Евреи 9 глава, 27 стих. Божието обещание за спасение. Въпреки че неговото осъждение беше тежко и тъжно, Бог все пак даде надежда на Адам и Ева. Бог добави обещание в края на проклятието срещу змията. Обещанието беше, че един ден син на Адам и Ева ще се сражава с змията. Змията ще го нарани в петата, но синът ще победи змията, като измаже главата. От тогава всеки син на Адам и Ева им даваше надежда, че той ще е спасителят, когото Бог е обещал. Преди да изгони Адам и Ева от градината, Бог им направи дрехи от кожата на животно. Тъй като се грешиха и се срамуваха от голотата си, някакво животно трябваше да умре, за да могат да имат дрехи да се покрият. Това може да е трудно за разбиране, но животинската кожа, покриваща голотата на Адам и Ева, е образ на начина, по който Бог ще донесе спасение на народа си чрез Исус. Исус проля кръвта си на кръста, така че греховете ни да са покрити. Това означава, че поради Исусовата смърт за нас, Бог не вижда греховете ни. Той вижда само съвършения живот на Исус. Но ние избързваме. Помнете, че дори и да изглежда, че Сатана победи в градината, Бог имаше план да победи Сатана, а Божият план никога не се проваля. Защото заплатата на греха е смърт, а Божият дар е вечен живот в Христос Исус, нашият Господ. Римляни 6 глава, 23 стих. Бог изгони Адам и Ева от градината.
Като грешници, Адам и Ева не можеха вече да останат с Бога в градината. Нещата, на които се наслаждаваха като възможността да говорят с Бога лице в лице, приключиха, когато нарушиха Неговата заповед. На Адам и Ева не беше позволено да ядат от дървото на живота и да живеят вечно. Затова Господ ги изгони от градината и постави херовим с огнен меч да пази пътя към дървото на живота, за да не могат да се върнат. Макар че Бог ги изгони от градината, Той не ги отпрати от себе си напълно в ада. Защото Бог толкова обикна света, че възнамери да изпрати единородния си син, така че всеки, който повярва в Него, да не умре, а да живее вечно. Един ден Бог ще възстанови своето творение и дървото на живота отново ще расте. Защото както в Адам всички умират, така и в Христос всички ще живеят. 1 Коринтияни, 15 глава, 22 стих. Грехът се разраства и разпространява точно както някои болести се разрастват и разпростират, като засягат човек след човек. Първият грях на Адам и Ева докара всякакви грехове в света. Започна със собствените им деца, когато синът на Каин завидя и се ядоса до толкова, че уби брат си Авел. Грехът е болест, която винаги става по-тежка. С течение на времето грехът стана толкова лош, че Бог изпрати огромен потоп, за да изчисти целия свят. Но Бог обеща на Адам и Ева, че един от потомците им ще победи Сатана. Затова Бог спаси Ной и семейството му от потопа, като заръча на Ной да построи ковчег. Но след потопа стана очевидно, че грехът е останал, защото Ной и децата му продължаваха да следват своите си пътища вместо Божиите. Макар потопът да унищожи цял свят пълен със зло, той не можа да попречи на греха да расте и да се разпростира отново. Потопът не унищожи греха, защото грехът живееше в сърцата на Ной и семейството му. Грехът е и в нас. Планът на Бог е да изчисти хората отвътре. Отне много векове преди планът му да се изпълни. Междувременно, Бог обеща никога вече да не унищожава света с вода и отбеляза обещанието си с дъга. Няма да проклинам вече земята поради човека, защото намеренията му са зло още от младените му. Битие 8 глава, 21 стих.